имаме страхотна лампа от Дедра. Тази лампа на Дедра е от 1068, идва при вас в ето този вид и я разгъваме веднага. До този вид. Има 3 степени, доста силно свети. Свети до 90 метра, от 500 до 5000 лумена, 7,3 волта батерия, 4 ампер часа, живот на батерията 5 часа, време за зареждане 4 часа. Имате индикатор на батерията, доколко е заредена, IPX4 защита и място, където да си намотавате кабела. Лампата е страхотна, можете да я въртите във всички видове позиции, които са ви необходими и съответно по този начин можете да си я настройвате, сгъва се и се разгъва до много компактно състояние. Можете да я ползвате както за осветление на обектите, така дори и за контролна лампа. Освен че регулирате силата на осветлението, можете да регулирате и топлината. Тази страхотна работна двойна лампа на Дедра е от 1068, може да бъде ваша за 342 лева в etiremeister.com.